Други 30 фиданки ще бъдат засадени в граф Игнатиево. Така се отбелязва 60-та годишнина на авиобазата. По този повод решихме да направим и днескашната, бих казал, благотворителна кампания по залесяване на нашия хубав район и в него да привлечем и дечицата от Обединеното здравно детско заведение Едгар Баръл. Те още сега трябва да се приобщават към любовта към природата. Да засадят дърво, това е задължително. Още сега нека да знаят как става това. За да може те утре да го правят вече и без нас, сами със своите деца, дай Боже. С убедеността, че само личният пример възпитава, униформени възпитатели грабнаха лопатите, а малчуганите им помагаха. Корена да бъде на север, за да може да бъде здрав и стабилен. А короната, вижте, това е короната, да бъде насочена на юг. Защо? Защото дървото се гледа към слънцето да отиде, а най-силно е на юг. Колко голямо ще порасне според теб? Много важно, за да бъде право. Всеки малък участник получи сертификат за засаждане на дърво. Много по-бурна радост обаче настана, когато генералът започна да раздава плакати с снимки на самолети. Гиньо Матев пък благодари на господин Стрехин от Раковски, който подари фиданките. Защото това ще стане чудесно след време. Вижте началото на парка. Началото на парка вече дърветата, чинарите са големи. След няколко години и тук ще бъде така.